dis, j'étais quand même douce. Veux-tu un stream? Moi, mais c'est dans World of Sled Marco. Ah, moi, j'aime. Veux-tu un McKenny Valley? Qui m'a mis à tirer du pas? Ça, on doit quitter même. Ça va bien, c'est petit. Viens, t'as qu'à. Pour ce qui est privé partout. Et là, des guipons, ça va. Puis tu veux que tu te dégrades, fais nous, puis c'est tes deux commentaires. Oh, da, se gândeam da ima creată și să am un sau tu probabil gândeam. Ca tu vezi de te, mai nu si cupi nouă opsă, a să-i si cu cupa na cole dacă tu îi vlezne. Se može malo kreativše što da poigrajeme. Može otići po malku. O, da, това е кирката на кошката. О, да, пробови, ако се свали аймбот, моля, репортнете го. Това марката. Да, бе. Репортнете пробови за аймбот, защото ще се сваля. Ако искат, можем един плезент или хаунтед. Ела лежито. Като за първа игра на стримовете ни, ще бъде Lady Links. Аз съм изцяло коледен, само че кирката ми е на котката и... На кой? На котката? Да. Аз не ми чух на котката. На котката. Ола, пичо, искам само да ви каза. Майде си купи много опца, аз ще си взимам на 25 декември, като излезне. Минита. Вземи частъки, а така. Ето вземи тук. О, помпичка. И... И... Такова... Болт акшен. От отдавна не е имало стрим говорим. Извинете за кратките бродкасти, които качваш. Да, е. Ще стараем да са по-дълги. Но просто покрай този нов сезон аз бях така. О, да, да знаете, че Марио скоро ще прави стримове по-дълго, не толкова... Тоест, Марио ще прави вече стримовете си по-дълги и по-рядко. Пичове, сигурно се чуете какво става с канала общия. И ако се чудите... Просто не става. Той се регистрира профил, а Мъв Мод показва, че не е наличен. Не, просто не става да се регистрираме. Просто не става да се направи. Ще видим Марио ли ще направи, кой ли ще направи, но този общ канал ще бъде изцяло с гейминг. Предно с хора. О, да, пичаме, може, ако сте от Маковен град, идете пред осмо училище, има една сала. И може така да играем заедно. Гледа ли те някой? Ноп. Тебе? Не. На малките клипове като че ли ме гледаха по стрима преди. Ема то това са е вечерен стрим. О, да, пичо, искам само да ви кажа едно.
махнаха Infinity Blade. Мале, с това меч, какви игри правихме с Петек? Да, и с Мари очакваме да пуснат Thanos мода. Да. А Thanos мода... Защото по това време на годината пуснаха Thanos мода. Дай да ги изплатвам, ако искаш. Аз имам 4, но... Дай ги. Да, на четвърти сезон, някъде по това време бяха пуснали Thanos мод и още миница. Дай. И с Мари очакваме... Вземи патроните за това, бе. А. Да пуснат Thanos модът отново към седми сезон. Защото мечът като беше на ранг на Рока и на The Ice King. Но да знаете, че скоро има се доста промени по мапа и Loot Lake пак си върна своето име на Loot Lake. Преди беше Leak Lake. О, да. Вижте, половината мап е снежен и се очаква да стане целият мап снежен. Пичо, бе, да, както знаете или ако не знаете, аз съм 6-ти клас. Изпитек е 7-ми. Е, очаквайте, защото сега през 21-22 сме почивка и очаквайте много стримове. И скоро целият мап ще бъде в сняг, сигурно. И като тези дни настъпат се целият сняг, мап ще ви пуснем стрим, нали така? Да. Ако иска с колитка, че тук има. Ела е. Аз имам колишка. О, да, пичове, искате ли после да си правим малки тролинги с рандоми? Тоест да взимаме някак... Тоест имам предвид да взимаме коли, да взимаме самолети и да правим такавинг, да кемпим във въздуха. Ами яре. Ама следва си да играем. Не, дай малко така малко по-свестнички да поиграем. Стига, стига. Ето ги. Имам маунтед. Ето го тук пред нас. О, да, ако на Линк кирката ви прилича на тази на Скаут Трупера, да, приличат си доста. О, ето ги, долу. Браво. Взимам пи 90 и патрони. Не, знаеш какво е така, ще направя. Дай ми малко. Взели пи 90, вземи и минито. Взимам малко. Малко, взимам скарче. Колко патрони имаш да скар? 600. Дай малко. Чакай, ела. Че имам само 100. Ето ти един краб и нати за P90. Да, така и не знам. За помпа имам. За снайпер имам 116. Дай ми за помпата. Моето са 40. Чакай ме, чакай, че имаш обърках копчетата. Дай, дропни малко, дропни малко за това. 44. За снайпер или за помпата? За МК-та. Че ще му бърка жената? Ай, ела са на... Ела на тръмпа да скачим, ела. Добре, пичове, ето ти един маунтед. Не, искам. Имам два маунтента и един трап. Имам 144 патрона за... Ела, бичът.
Имам 72 патрона за снайпер. Там имаше хънтинг, не го взех. Иди. Да клезна ли? Не. Взем го. Ако искаш. Излагам се на риск. А ще следа с тебе? Влагам се. Взех го. Качвам се. Да. Нема ли хора, бе? О, да, пичове, ако искате да се абонирате... О, виж зоната. Е, няма да хора. Яко се претъкахме тук. Не, не се пред... Майко, бах ти ретарда. Ого, глупо, не имам. Аз съм в хеликоптер. Самолет. Да, да. О, ако искаш може да кемпим във въздуха. И сега гледаш, тук се причелвам и снайпам някак без да искам хедка. Не кинем да не. Остави го така. Да, е по-високо. Добре, бе. А, ето го пред нас. Не, бе, стига, бе, стига. Ти в момента караш нагоре. Това е да кемпиме така в небето. Имаме към бурята. Дай, свали надолу, свали надолу. Ена там, виж. Не сваляй много, не сваляй много, да пробвам да го снайпна. Но не стреснам. Дай, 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 обърни се, обърни се, да идем към тях. Обърни се, обърни се. А, не, стой така, стой. Кари на танк към тех малко. Да ги решим. Там долу ли? Да, бе. Не влизам ли? Ма... Влизай, влизай. Със самолета. Да, бе, чупим го, чупим го. What the fuck? Да го блъсна ли?
Hodi po mene, hodi po mene. Da sam mazde. Ne pusti jebav samuleta. Skači, skači, mahaj. Oh, majko. Skočili, brat. Oh. Kako se nam samuleta? Imam. Čekajte. Jebe, ti imam majka tebe. Dva masa. Jedin je nosim. Minus 64, minus 8. On mire à 20. Oh, c'est si vrai. Oui. On mire à 20. Ma team minute. Bitch. Ma team minute, ma team minute. Зарезвам тоя гранейт. А куде? Да му имаш кубан. Мале, не бе! Минус 105! Да бе, брат! Заградим се, това подмина отдолу. Просто виж на стрима. Снайпна ме. Аз се го видя на телефон са. Не може. Как те убиха тебе? Метка, аз се заграждам, метка гранейт и заради тъпата вода отдолу минава под това, под стената ми. Виж ми стрима. Да, бе, сега ще го видя. Е, сега. Лоста, инкес, 24-ти тайер. Два тайера. Защо не ти виждам акаунта, бе? Е, сега. Майко, как ми се една толпичага, пичме. Ето, аз съм на него. Майко! Да. Глеса, глей си как... Глей си лайф. Гледаш ли са горе, какво се изпише? Изчакай. Гледа. Глеса. А, гледам ти го вече, да. Аз гледам то. Един ме гледа. Да, но ми ме гледа. Мене трима, откъде бе? Ела на... Та, на раб... Да, на сутата. На това рабско бас съм ти удат. Аз да си дескам арабското. Ела са очито. Е, той е лепнала кинце тук. Да, идвам са очито.
Или ме гледа синче? Да. Които други двама ме гледат да пишат в коментарите? Да, брат, нека с оръжие, аз нямам оръжие. Стей да го убия с кирка и ничек. Майна, виж кои са ми нещата. Иначе стей нека да го убия с кирка. Ахо, ще дадат се хилна. Има се. Те да строи. Дева, какво прави? Ние сме в копш. Вик, не си снимаш. Викси са гледали с приятел сервер. Е, колко хетки трябва да му... Ето, брат, колко хетки трябва да му набия на топи чага! Та се ги налазям, гей. Ги налазвам. Остей да ги налазвам, бе. Ей, да. Я ти ми там, бе, бе, бе. При мене, ево. Стой, бе, стой! Ето го идва! Ей! Ползвам се от другата страна. Бил е на малко, но на това шута не е. Майна ми, виж ми на стрима как ги набивах. 30, 30, 60. Гледам Викси. Че искам да видя нещо? Няма да пускам. Да видиш света на Викси? А, не мога виждам нещо. Иска слинче креатив! Не. Аз след тази игра малко сейф, пък батъл после и... Малко. Двама ме гледат, три не гъбва. Мене, един ме гледа. Не съм, аз отгледам Викси. И аз не съм, ще гледам твоя. Двама човека ме гледат. И мен. Могат да станат трима при тебе. Никакъв шанс. Шанс вече един.
Майку как не ладно. Вот когда ты пукал? Не пукал, но не. Я им помпу за тебя ночь. Сейчас вам трым пода, знаешь. Беги. Бегачев на горы. Няма ли да умрем като го сдвигат? Не. Тук има метки. Знам как да се прехвърлим една дълга сграда. Добре. Пробови на камни. На бела е. Мадито. Мадито хак. То верно е хак. Идем ти от едната, ще му съм от другата. Не видим от там от прозорчето. Дай патрони за имка, че нямам никакви. Да, ело. А така. А? Сынок. Имам 10 бандажа. На едно съм. На ти бандажи. Имам още пет. What the fuck? То ми наби брутална хетка. Оцелен? А, това е тери просто. Убиха го. Влезна! Кой си писал, бе? Хора! Без да искам скочи тук. Това мале. Тебе ли е? Пробовни, сега съм в игра, ти казвам. Писа ми се изкериш, Марио. Знам, че не обида бе уми. Майко ти! Как ми учили двамата, като бъдем на тема?
drugi. To spored tebe, kako mu vam zaka dve hitki sa skar? Mali na to opiče, kak mi brza. Ну, на губаты. Ну, ног мы печали нам в развахе. Дали да полка на пробоги за парки, дали да не гон. Катка? Пишу ви, я пишете проби в коментари. Пишете в коментарите дали да поканим ми на пробови, да ни се. Освен ако не сте пробови, не пишете ако сте пробови. Стрима. Убиха го, айде! Как ми се е баба? Ай да огледам, искаш ли? А е тази раница на Black Knight-а, бе! Не знам. Ай да гледам Елит Агента. Ай, гледам Black Knight-а. Аз искам Елит Агента. То Елит Агента има червени оръжия. Как така червени? Червени скинове. А, малък ви яки оръжие има. То е АФК. Сега съм екипи. И да правят някаква тактика такава, единия да се прави на АФК, да дойде друг, да дойдат да ги атакуват и да се размърдат и да ги прецакат. То тръгна сам да си игра. А то още не се движи. Билдер про. Нещо в YouTube, докато ги гледах. Еме, рей, два пъти ги изличаме, два пъти пак се чупа в попадното. Боре! Боби! То се размърда Black Knight-а. Кво? Размърда се Black Knight-а. Я? А, да. Пускам да го гледам иначе. Ти има ренде. Никой не ме гледа вече. Мади! Не ме гледа никой вече. И мен е така. После ты же напрыгал и как если напрыгал, это вдруг... Мали, то има 4 кило, глядам хората с помощью. И умре. Пускам другие. Мали, глядишь хората с помощью кило, бе. Ама то глядам, ако я умре, и го глядам. Айде. Аз гледам и другите инчи. Аз гледам другите, да.
Аз не. Сега това да направя село по мене. Единия е страничата на Рейвън за... Не, не, с скина Рейвън и с страничката Galaxy. Аз гледам някакъв... Ай, де е то вчера умия? А не? Умея. Аз гледам някакъв и Скорпион 99. Какъв хил има? 4. И е Каламайти с щита на Black Knight. И пак някакъв същи като он е там, къде гледахме преди. Елита Геймс, ама топата с Кирка Рифер. На скафа. Гледам каламайтите и двамата на червени риж. Къде са те? А бият ли се? Кирката на... каламайтите там са в зоната от страната на начални, на средни, на централните плани. От там от страната. А каламайтите има Black Knight и Red Knight. Защото и каламайтите е гледа, Black Knight е кирка на Red Knight. Като ние един има 4, другия 2. Аз гледам някакъв Жеси. Жеси, жест. Тилю, 57. Малите парите, 500. Малите обчали, пошли на кай. Е. Това хитка не че му стъска. Питки. Сички, сички. Капе. Упускам си пак каламайчето, че има 6 кило. Май, на тоя печага целият инвентар му е жълто, освен болт акшена. Той му е лилав. А, тая пичове, къде са аз ги гледам, тая пичове? Тая аз къде ги гледам? Са... Вулт ли къде? Каламайтето е със самолет, другия не е със самолет. А тая са в Вулт ли почти зоната ще ги хване. Виждаш ли къде съм отбелез... А, не, не, ти потопа не може да съм отбелез. Зоната не знала, Вулт ли бе, Вулт ли. Да, то обичава го хвана зоната. Е, другия не. Смени. Почти си ги хване зоната, а в половин час зоната е в Лут Лейк. Не, казах, че вече ги хвана зоната. Скорпионката ги разпуква. Визал, какво става? Скорпион. Вика, скорпионката ги разпуква. Има битка при планината на... Шифти. Ами тай те и тя пича да има тук. Мали, той пет хетка. Мали. Носкоп. Скорпион. Носкоп на ли го? Носкоп на ли го? Не, скоп на го. От 7 метра. Да. Той беше на планината, а другия беше отдолу бе. Той беше горе на върха, а той беше на... Да, да се тих се. Там при буса къде беше един. Да бе. А, може. И малко си един, един, един. Пет човека. Моите пичи, къде аз ги гледам? То там, то там. При котката ли са? Неква котка ли има? Аз гледам сега къде стои една котка, да.
Носкоп! С какво? Отива вътре носкоп с болтексън лила. Ой, бати, бруталното, виж клипа! Виж ми клипа да го видиш къв носкоп. Не съм. Дай върти го леко, мале, бати, бруталното. Малека го много скопна. Давай. Яко ли е, как е HD-то? Тапо, но само те са много далече едни от други. Те аз къде гледам са. На та там планината къде е. Моите са на планината, снежната, твоите на... Другата. Да, къде не е снежната. Виждаш ли къде е строено едно? То си взима самолета и ги ръжка. Верно ли? А, да. Да. Са, гли. Глей са. Си им стане лошо сигурно. Той не е дал зоната! И от тука са наприли великата китайска крепост. А други ги цепи отдалече. Да, аз ти гледам стрима. Гледай скорпионката така. Тапи, че ви се хилват. Айде, то виде. Знай си. Видеха вон да гейм поне пичовете. Как е ти? Знай си, че това скорпионката се бие. За кой гледаш? Скорпион 99. Увид го, 11 кило. Айде да правим така да играем и като не убият другите и да ги гледаме. Искаш ли? Добре, ма. Айде, как ми се ходи в туалетна. Че, наслаждавайте се на всичките ми скинове. Джунг, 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 джунг. Купих си. Ох, пичове, вижте кой скин. Кой скин може да сложи. Джон Уик. Джон Уик, смис. Я сайда. О, гледам един човек. Приятел. Не знам, може. Ева пак ти отиде, че ми е интересно. Ай, сейв до урод. Добре, сейв до спазена. Да, бе. Това да ги сменя и после клипа как чори. Пичове, некои ако иска да правим legit трейдове, знае ми никъм. Покамваме и всичко правиме. Аз съм на Clock Tower. Не, не ходи, не мога да си там, не мога да си там. Е, бе се качна. Ако е, аз съм тук, значи. Има 20 бъде там. Вземи бандажи. Ако бе се качна. Валим, че ми е интересно да ги гледам са. И на мене. Ело, ело. И сега си представи те да гледат нас. Мръдни се, бе!
Мамо, пласи се от тази бомба. О, ака. Оставих ти го с от тази 2000 лава плата. Окей. Пласи се от тази. Дати ми две такива. Ай, добре, че не носи. Нокнат? Ага, да майна! Дай ме да чупи стената! Ти го за да го убия. Нати бандажа. Идва хора, идва хора. Идва хора. Хилвам се. Дай поне патрони за МК и за помпа. Нати за снайпер, нати за МК, нати за помпа. А така. Сега вече мога да направя нещо. Хънтинг. Дай малко патрони за хънтинг да се заръчи. Тест поне. Може. А така. Браво! Аз съм построил стълба да се кача нагоре, там сплитнем. Ще ги гледаме ли? Не, ти от ли си? Отиваме ли сега? А, отива се добре. Опитах се да го много скоро обнама. Те синче да го много скоро обнама. А на кой ми ти се прави? Всеки да се стари малкай. Влизай при мен да пускам. Или аз ще влезна при теб и ме направи лидер. А как се казва, как мога да мина тази мисия? Please hold. Пълна мисия, къде минавахме ние бе? Хид. Книга на мапа имаш една. Ета Хид да род. Познах я? Пичо, много искам ето този герой да си го направя. Ето такъв. Не мога. Сега първо ще полутваме малко, нали? А, добре.
Е, трябва да си изключи телевизора, пак да го включи. Малко. The open road, no schedules, no rules, no responsibilities. Other than rescuing survivors, and leading a team of heroes, and saving the world, and figuring out what that massive anomaly at the far end of Canyon Valley is, and why it appears to be growing in size, and why it seems so angry. Just you and me and the open road. Ooh, look, a guidebook. I snagged us a guidebook back in Plinkerton. Mine are talking and looking at me. The rootinest, tootinest, yippee-ki-yayinest guidebook ever wrestled together. That's the title. I'm not, like, trying anything. According to the guidebook, there's no better way to start your Canny Valley journey than by taking in one of the stunning rock formations. Дай го първото, къде трябва да го има. Там ми се се направим бързо, ако искаш. Но тя и малко да полутваме. Ще при мен има спауне. И коли умрял съм за тая твоите коли. Там имаше коли и си къде ги запазил за мен. Къде пише, че си ги запазил, бе? Да, та смешници само ще... Та, да да те повинем. Ето 38 фар, зомбито 300. Принцип, това кин доста ни развива и ни спаунва Fire Nation, Later и така нататък, такива зомбите. According to the guide, this here valley was named after the explorer Thaddeus Gumption Smith. His party set out in search of the fabled lost city of Tin, which wise thinkers of the age agreed did not exist. Thad proved the
those wise thinkers right, returning from his expedition with only a single tin can and a horrific tale of survival and cannibal, I stand up. Can't read the rest. Page is missing. Let's see here. To this day, experts are unsure if canny refers to the tin can or the cannibal. Help me. It's the can. The experts all decided it's the can. Interesting. Let's keep looking around. No visit to Canny Valley would be complete without a trip to an abandoned mine, home to old mining equipment and the mysterious Creek Cavern settler glyphs. Probably Ryan and most of them don't be there. Protect the forest. Here we are. According to the guidebook, Canny Valley was home to many indigenous peoples, most famously the Creek Cavern settlers. For years, historians have puzzled over a series of glyphs left behind by the Creek Cavern settlers. What was that? That's much of my gorny. A warning? A prophecy? No one can say for sure. I've added another location to your map. Let's explore. Huh, there's a note. Shortly after publication of the first edition of A Catholic's Guide to Canny Valley, Garutinus Tutinus Yippee-Ki-Yay and this guidebook ever wrestled together, the mysterious glyphs were finally translated. The dozens of glyphs were revealed to be variations of the same chilling message. Someone find that man's horse. Послали другие, вот там, мы проверим. Ну да, все, третий купище. Да, человек с модом разберет. That guidebook, it came to light that earlier translations of the cavern glyphs were in fact hoax. The mystery remains. Boom, bitches. Many prominent explorers and scientists have been drawn to the mysterious glyphs, particularly Sid Barrett, a well-known paleobiologist and former lead singer of Steel Wolf. According to Sid's research, the glyphs tell the tale of mankind fighting back against extinction. While the cause of the near extinction is unknown, experts like Sid Merritt are focusing on menacing humanoid figures within the glyphs. Were these attackers from another nation or tribe, or something more sinister? Whoa. Did Marco say my creative? Wish I could. Ma, deep petty level wood. Или... When in Canny Valley, be sure to explore our iconic abandoned junkyard, which many claim to be haunted by the legendary gunslinger, Black Boot Ayres. Huh. We should find the junkyard. To some, Blackwood Ayres was a hero. To others, he was nothing but a scoundrel. Little is known as to why Ayres, formerly a mild-mannered horse whisperer, traded in horse talking for gunslinging. But one thing was for certain, Ayres was out for vengeance, and it was probably horse-related. Here we are. Let's consult the guidebook. Колко стъка въгли ще закрафтване на такова имаш? Закрафтване на отия там. Да трейна майка. And inspired many stories and folk ballads, such as I Don't Have Your Horse, Mister,
There ain't no horse in here, I swear. And the classic barn burner, please, my God, someone find Senor Caballo. Oh, well, now that song makes sense. I always wondered why the singer was so upset. А все меди, на если ем два стака. Такие. I think Lars is nearby. If I had to guess, I'd say he's near a truck stop. Let's see what we have here. Found it. I've marked the location on the map. We're here. What's your location, Lars? Hey, Lars? You think Sid could be out here? Don't get my hopes up, little robot. Not even if I'm seeing tracks from a 78 Softail Murmurado, of which there are only two in circulation? By in circulation, you mean unexploded. Well, yeah. Sid might be the only guy smart enough to fix the Murmurado sensor tank. Make a plot, make a play, make a But don't get your hopes up. Everything is awful and the world has fallen apart. Good things basically never happen. But when the reunion happens, I get a backstage pass. And you dedicate Sweet Lady Day to me. And she's lyrics. And Sid has to point me out in the crowd during the bridge. And I want a spotlight. A small, tasteful spotlight. And if you stand, mic stand bandana, not on the merch table. И после пак нещо друго, когато ли се хвърше и накрая да почнем финална фаза. Моля да не ми порта фот! Не знам, да само за тази игра ти е. Чакай, ело да го показваме на стрима, бе ти. Уааа! Не, за първ път слагам пълта форт в това. Да, знам какво. Колко пъти сте знали. Минаваме да не напия. Пичо, едно скопа на бъд. Michael. We need to know what's on that page, Commander. Let's take it back. Give us back our guidebook, you creeps! Thank you. Нека сука, има също бързина, то а е тази кола моя. Мога да ти. Минахме. Айде. Аз съм с най-много. Аз съм с други. Не си с най-много. Ей, аз съм втория с най-много. Ти са на коя мисия си? На последната, на първи пейдж. А другата как се минава? Някакви неща да ги виж, да ходиш при някакви ресторанти или обеди ресторанти. Ще ми я покажеш? Да бе обикаля от мапа, всичко трябва да ходим при мене. Ма аз няма да ходя в креатив сигурно, че не ми е интересно.